Ще ти разкажа за 4 ключа или 4 ключови принципа за това как да имаш кариера, която обичаш. Започваме с принцип номер 1. Принцип номер 1 на кариерата, която обичаш, е пантовката на пепеляшка. Или твоята идеална кариера да ти приляга. Да приляга на твоите ценности и предпочитания или това, което искаш да преживяваш в живота си. Да приляга на твоя потенциал, на твоя страст и талант или онова, което ще ти позволява да не си в бърнаут, да не се преуморяваш и да не ти е гадно на работа. И не на последно място, да отговаря на твоя уникален аватар, на ролята, която е най-подходяща за теб, за да не изпитваш стрес в роли, които категорично не са за теб. С две думи, кариерата, която обичаш, е като пантовка, която ти е удобна. Със сигурност повечето дами ще ме разберат какво е да вървиш цял ден в обувки, които са ти неудобни. После те боли кръста, болят те краката, понякога дори има и кръв, а често тази кръв даже не може да се изтрие от пантофите. Това е и неподходящата кариера. Тя води до различни психологически, а често и физически проблеми. За да разбереш от каква кариерна промяна имаш нужда и дали имаш нужда от кариерна промяна, пиши ми и ще ти изпратя теста за кариерна промяна, тъй като има 4 основни вида кариерна промяна и много често хората без да искат се объркват и тръгват по погрешния път. И от една неудобна пантовка отиват към още по-неудобна пантовка. За да разбереш коя пантовка е за теб или по-скоро да разбереш как да си смениш пантовката, аз съм обущарят. Пиши ми и ще ти изпратя теста каква кариерна промяна е подходяща за теб и какво да направиш спрямо подходящата за теб кариерна промяна.